Уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо Нейкова, уважаеми дами и господа, уважаеми представители на медиите, добре дошли. Първо, благодаря, че се отзвахте на тази среща, въпреки голямата ангажираност на Централната избирателна комисия. Както знаете, Народното събрание определи датата за президентските избори. Вчера беше върнат и последният проучвателен мандат, неуспешно, така че отиваме и на парламентарни избори. Разделението на отговорностите между президентската институция и Народното събрание предполага и отделни кампании, и отделни избори. Още повече, до сега в нашата практика смесването на тези избори не е ставало. Не ми е известно да е ставало и в други страни около нас. Вие може би имате повече информация. Но от друга страна, всички знаем, че отделните избори изискват и много повече финансови средства. Българите вече натрупаха тази година чувствителна електорална умора и трябва да отидат и за три поредни или последователни празнични дни на избори. Освен това, трябва да отчитаме и факта, че Народното събрание вече определи последната възможна дата за президентски избори и върнатият вчера мандат значително стеснява възможностите за маневриране във времето за определяне и на парламентарните избори. Затова и в обществото все повече се говори за избори 2 в 1. Но най-важната страна в този дебат това сте вие и изборната администрация. И аз за това съм ви поканил и ви моля да споделите вашата организационна, техническа, технологична, времева и финансова готовност за провеждане на избори 2 в 1. Заповядайте, госпожо Нейкова. Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа, колеги, представители на средствата за масово осведомяване. Централната избирателна комисия винаги е в готовност за произвеждане на избори, независимо какви са те и дали се произвеждат в един и същи ден повече от един вид избор. Практиката показва, че във времето назад, през 2011 година, имаше едновременно избори за президент и вице-президент и местни избори. През 2016 година едновременно бяха проведени президентски избори и национален референдум. Така че в това отношение органа, който е натоварен с управление на изборния процес, има опит. Разбира се, всеки един вид избор изисква различни решения от технологичен, организационен и финансов характер, включително и предстоящите избори. Аз не бих могла да се ангажирам, както и Централната избирателна комисия, с финансовите въпроси, тъй като това е в полето на Министерския съвет, който утвърждава съответната план-сметка. В днешния ден ние изпратихме по искане на министъра на финансите прогнозни разчети, които бяха само за насрочените вече избори за президент и вице-президент. По отношение на останалите избори, независимо как те ще бъдат произведени, Централната избирателна комисия напълно самостоятелно не произвежда избори. Ние работим в взаимодействие и то трябва да бъде в абсолютен синхрон с всички останали държавни органи, които имат отношение към изборите, тъй като и функциите са различни. В този смисъл мисля, че имаме готовност. Ще проведем и своите разговори и съвместни срещи с останалите органи, защото в зависимост от насрочването на изборите ще трябва да се вземат и различни решения. От технологична гледна точка, ние сме го казвали, мисля, че и пред медиите, и сме го обсъждали в Централната избирателна комисия,
В случай, че изборите за президент и вице-президент и за Народно събрание се проведат на различни дати, може би по-скоро нашата препоръка е между отделните видове избори трябва да има минимум две седмици разстояние. Даже аз бих го определила като критичен минимум, с оглед машинното гласуване, което е почти във всички избирателни секции. По отношение на президентските избори, дори и те да се проведат самостоятелно, достатъчно къс е срока между първия и втория тур, който е конституционно определен срок и ние не можем да по никакъв начин да определяме друг срок, т.е. 7 дни между двата тура. Доста бързо трябва Централната избирателна комисия да организира своята работа за пренастройване на машините. Още повече всички знаем, че машинно гласуване се произвежда и извън страната, което изисква доста бързи технологични и организационни решения, разбира се, със съдействието и на Министерство на външните работи. Освен всички решения, които трябва да вземем, ние вече имаме готовност в проекти на една голяма част от решенията, именно проектите на изборни книжа за изборите за президент и вице-президент, проект на хронограма. Всичко това предстои да бъде взето окончателно решение. Разбира се, ако се стигне до ситуация парламентарни и президентски избори да се произвеждат на една и съща дата, ние ще преразгледаме своите решения, така че те да бъдат максимално съвместими за двата вида избори, да бъде по-лек изборния процес, да бъде по-лесно и на избирателите, а не всички да се объркат в множеството изборни книжа и материали, с които трябва да разполагаме в зависимост от вида избор. Освен организационните решения, трябва да е ясно, ние сме го казвали това, че все още договора, който е сключен между Централната избирателна комисия и Сиела Норма във връзка с машинното гласуване и конкретно в софтуерната част на този договор, не е изпълнен напълно от страна на Сиела Норма, което поставя Централната избирателна комисия в известна зависимост точно от този изпълнител, но аз лично се надявам в най-скоро време този въпрос да приключи, тъй като в момента техническите екипи на Централната избирателна комисия и на изпълнителя по този договор работят. Но мисля, че на този етап това, което аз казах, е достатъчно. По-скоро и моите колеги да изразят тяхното мнение. Но каквото и да е решението, Централната избирателна комисия ще организира изборите, така че изборния процес да не е поставен в риск. Ние нямаме и право да си позволим да поставим в риск, който и да било вид избор. Благодаря. Ако може, за да стане ясно, малко повече светлина по въпроса за финансовата стойност. Ако говорим съвсем отделни избори, колко допълнително ще струва и ако говорим за тези по ваши разчети 2000 машини, които още трябва да бъдат доставени, тях на каква стойност ги оценявате? Да видим просто да започнем от финансовата съпоставка. По отношение на финансовата страна на въпроса, колко ще струват изборите, най-пресният пример, който можем да дадем за разходи за произвеждане на избори, е план сметката за провеждане на парламентарните избори, които бяха на 11 юли. Мисля, че стойността по сметката беше около 57 милиона, т.е. за един вид избор. Бюджета, който беше разходван от Централната избирателна комисия, беше около 23 милиона, като тук се включваше и стойността на допълнителните 1637 устройства, които бяха закупени допълнително, така че да може да се обезпечат повече избирателни секции с втора машина, за да е достатъчно времето за гласуване. За тези избори, в зависимост от това дали ще бъдат две в едно или ще бъдат на различни дати, ако изборите са две в едно, ще се наложи закупуване на допълнителен брой машини. Дали те ще са 1500, дали ще са две, това е въпрос на решение, в зависимост от критерия, който ще приеме ЦИК, в колко избирателни секции да има повече от една машина.
Числото, с което разполагаме, е, че на изборите за парламент от лятото в около 2350 избирателни секции са гласували между 300 и 400 избиратели. Моето мнение е, че за да е достатъчно времето за гласуване на избирателите в тази хипотеза на избори 2 в 1, в максимален брой секции, в зависимост от и финансовите възможности на държавата, за закупуване на допълнителен брой машини, трябва да се осигури втора машина, тъй като тогава и електронната бюлетина, електронните бюлетини ще са две и ще трябва технологичното време на всеки един избирател да бъде поне един път и половина на досегашното. Казвам един път и половина, примерно съдейки по себе си, не мога да правя преценка за всеки избирател. Колкото и бързо да гласува един избирател, все пак има два различни вида избори, две електронни бюлетини, трябва да може спокойно да разлисти електронните бюлетини, да направи своя избор, да го потвърди, да получи контролна разписка, да се подпише в избирателния списък. Всичко това изисква време. Така че финансово при избори 2 в 1 ще бъдат по-високи възнагражденията на избирателните комисии, ще се отпечатат хартиени бюлетини както за избори за президент, така и за президент и вице-президент, така и за парламентарни избори, но хартиените бюлетини ще се отпечатат дори и изборите да са на различни дати. Не мога да кажа категорично, че избори 2 в 1 ще струват по-евтино, отколкото ако изборите са на различни дати, защото това зависи и от различните технологични решения, които ще трябва да се вземат и организационни, но смея да твърдя, че ако изборите са 2 в 1, логистиката ще бъде извършена само веднъж. Тоест, в зависимост от това дали ще има и втори тур, но коментира се в медиите, че двойно ще се увеличи размера или двойно ще се намали. Аз смятам, че такава категоричност не може да се каже към този момент, защото в зависимост от хипотезата как ще се произведат изборите, в единия случай няма да се налага допълнително закупуване на машини, в другия ще се налага. Така че едните разходи малко ще бъдат за сметка на други, общо взето. Но като цяло моето мнение е, че ако изборите са 2 в 1, може би някои разходи ще бъдат оптимизирани. Включително и организационни решения. Ще има една районна избирателна комисия, секционните избирателни комисии ще бъдат определени веднъж, но всичко това ще бъде решено след като се определят и като се определи и датата на парламентарните избори, тъй като другата ни е ясна на всички. Уважаеми господин президент, говорейки за финансовата страна на изборите, искам да обърна внимание, че съгласявайки с всичко, което госпожа Нейкова каза, че при избори в три последователни седмици или въобще в когато са разделени изборите, ще има допълнително разходи за възнаграждение на членовете на секционните избирателни комисии, което означава примерно 12 000 секции по 7 члена на секционна избирателна комисия, около 85 000 членове на секционни избирателни комисии. Те ще трябва да получат възнаграждение, което беше на последните избори между 160 и 200 лева. Освен това, както и колегата Нейкова каза, при избори в 3 недели, 3 седмици, логистиката на машините ще бъде три пъти. Ще трябва да се направи логистиката, именно програмиране на машините и транспортиране, инсталиране по секциите. Само за пример ще кажа, че на последните парламентарни избори логистиката за един тур ми струваше някъде около 5 милиона. А имате ли някакво решение вече относно технологията, дали гласуване, ако е 2 в 1, в един и същи ден,
дали гласуване на две отделни машини, дали на една машина с две карти, дали на една машина с една карта и листване на всички възможни страници. Или още не сте решили? Значи, Централната избирателна комисия обсъждала варианти за гласуване и с една и с две карти. Все още нямаме ясно решение по въпроса. Възможни са и двете хипотези. Според нас най-важно е, може би, да избирателите да бъдат в положение, че най-добре да могат да се справят с технологията на гласуване. Именно от това ще се ръководим при вземане на решението. Благодаря. Само да добавя, че обсъждали сме и въпроса за гласуване по-отделно с две машини, но нямаме толкова устройства. Трябва да бъдат осигурени още 12 000 устройства, за да могат да бъдат подсигурени секциите с по две устройства всички секционни избирателни комисии, в които трябва да бъде произведено машинно гласуване. И от тази гледна точка ние обсъждахме броя на секциите, в които да поставим второ устройство, за да бъде улеснен процеса, защото не бива да забравяме, че ако бъдат насрочени изборите две в едно, на първия тур на президентските избори, съвсем възможно е и електронната бюлетина за президент и вицепрезидент и парламентарните да бъдат на две или на три страници. Тоест, избирателите ще трябва да разлистят повече от 6 страници, за да могат да направят своя избор. И това също ще удължи процеса. И в този смисъл обсъждали сме, доколкото, каза и колегата Войнов, има възможности с две карти да се стартира процеса, но ние сме виждали демо-версия, в която с една карта се стартира възможността за двата вида избор и избирателя сам избира за кой избор да подаде гласа си или в каква поредност да го направи. Но все още не сме взели тези решения, както казаха и колегите. Искам само да добавя, че допълнителният разход за закупуване на машини така или иначе ще бъде необходим, ако разбира се не се смени изборното законодателство, тъй като местните избори през 2023 година не могат да бъдат произведени с толкова устройства, с колкото разполагаме в момента. Там логистиката е значително по-сложна и ще се наложи да се купуват машини. Даже повече, отколкото тези, за които говорим сега. Което би означавало, че евентуален допълнителен разход за закупуване на машини сега ще намали разходите при местните избори след две години. Мисля, че е важно това да се отчита. Само една малка бележка, когато се говори за изборите от 11-та година, тогава сме имали две в едно, все пак сме нямали машини. И това е много, много ключов фактор. Не твърди, че решаващо предимство е да се организират две в едно, но има известни предимства. От всяка една гледна точка, която споменахте, включително и това, че три седмици, ако трябва да се преинсталира софтуера на машините, просто ще видим големи трудности. Само един уточняващ въпрос и след това едно питане. Ще започна с второто. Предполагам, госпожо Матева, сте правили демо варианти и с една карта и тези 6 страници, които трябва да бъдат прилистени, и с две карти. Предполагам, че двата варианта сте ги направили. И моят въпрос е, кое би било по-лесно за избирателя? Не по-бързо или по-бавно, това никой не може да го изчисли, но по-лесно и по... Защото голямата опасност е от объркването на хората, нали? Нека да си го кажем направо. И втория ми въпрос е, споменахте, госпожо Нейкова, че за да сте сигурни в преинсталирането, за това, че добре ще бъдат отчетени първите избори, каквито ще да са те, дали ще бъдат само президентски или заедно с парламентари на 14 ноември, на вас са ви необходими две седмици. Поне две седмици. Това коя дата отива? 28, нали така?
а имаме заковани срокове, как се получава? Това сме Прощавайте. Да, аз така казах, тъй като ние обсъждахме в Централната избирателна комисия какво технологично време е необходимо от техническа гледна точка, за да може да се пренастроят всички машини, да бъдат параметризирани, нали, техническата терминология може би не я владея съвсем точно, и за това да има достатъчно време, защото всяка една машина се преинсталира по-отделно. То не става наведнъж, тъй като нямат връзка помежду си чрез интернет. И особено машините, които са извън страната, те се връщат в страната поне към момента, такава е практиката. И ако имаме, както каза колегата Димитров, само три недели да ходим на избори и само една седмица между парламентарни и президентски избори, това е доста рискова ситуация. Затова казах минимум две седмици. Извинявайте за уточняващия въпрос, но дори в хипотеза първо президентски и парламентарни и след това евентуално втори тур президентски, вие пак имате една седмица. Дори не три подред избора, а два. Двата тура. Но това е втория тур и един вид избор. Говорим, че ако са две в едно, самото пренастройване на машините от парламентарни да преминат напълно към президентски, това изисква и друго софтуерно решение, модифициране на софтуер, а не само промяна на вида на електронната бюлетина. Поне такова е мнението и на IT-експертите. То няма значение дали са три или са два в случая. Ние сме длъжни да ви кажем критичните срокове, които и хората, които притежават необходимата IT-експертиза, са изразили мнение и всъщност за това споделяме този срок. Разбира се, и в 7-дневен срок сме длъжни да се справим в двата тура, но си е риск. Може ли само аз преди да отговоря на вашето питане, да допълня, че всъщност становището на ЦИК, че е хубаво да има две седмици между двата вида избори, беше в ситуация, в която наистина може да има две седмици и след втория тур, ако парламентарните са след президентските. Или евентуално, ако са преди президентските, защото се заговори от доста отдавна, че е възможно да има предсрочни избори. Това беше идеята. Смисъла 28 ноември, то са отново 7 дни след втория тур, който с оглед изискванията на закона е възможно повече от 50% според мен да се случи. Но когато имаме президентски избори първи тур и втори тур, само се параметризира бюлетината с двете кандидатски двойки, което е една идея по-лесна, отколкото модифициране на софтуера за президентски избори с бюлетината за втория тур и с парламентарните избори или съответно бюлетината за първи тур за президентските и за парламентарните. Трябва да уточним, това е в хипотезата, ако имаше само парламентарни избори на 7 или само парламентарни избори на 28. Не. Хипотезата беше да има две седмици между двата вида избори, независимо първи или втори тур на президентските. И това становище го казахме в Народното събрание преди доста време, преди да бъде определена датата за президентските избори, за да бъде съобразено и това. Но очевидно няма как да се случи към днешна дата с оглед ситуацията, в която се намираме. И както каза и колегата Нейкова, ние ще организираме изборите, независимо от това дали ги прецените да ги насрочите едновременно с президентските или в предишната неделя или следващата неделя. Ще бъде трудно. Така е било винаги и колегите, които са били в ЦИК, могат да кажат, включително и за отпечатване на бюлетините за втория тур. Особено бюлетините, които трябва да заминат извън страната, защото края в понеделник вечерта се определя кои са кандидат президентските двойки, които отиват на втори тур, трябва да бъдат отпечатани и да бъдат готови да заминат извън страната в сряда. Но се справя Централната избирателна комисия. В допълнение искам да кажа, че освен параметризацията на машините, се параметризират и смарт-картите, с които се активират, изтеглят се от флаш паметите информацията с резултатите от изборите и отново се параметризират за всяка машина. Разбира се, това пак е въпрос на брой хора, които ще извършат тези действия.
Ще се справим, ще намерим начин да се справим. А по въпроса ви за демоверсиите, ние не сме изисквали в момента и в момента не сме правили демоверсии за това. На Централната избирателна комисия 2014-2015 година, мисля беше, са правени демонстрации с точно такъв вид машини за гласуване, с които има възможност за гласуване в повече от един вид избори. Специално за Белгия ни беше показана такава машина, за регионални и национални, с различни езици и сме виждали бюлетини инсталирани и възможност за гласуване с една карта за повече от три вида избори, с бюлетини на различни езици, което прави повече от 9 вида избори. Тук в Централната избирателна комисия сега имаше една машина, която ни беше показана с възможност за, но това е преди изборите на 11 юли, с възможност за избор на два вида избори на тази машина, с която разполагаме. Но не сме правили опити колко време е необходимо да се гласува, когато ще гласува избиратели с една машина за два вида избори. Ако бъдат насрочени по този начин, ще направим и това. И това обсъждаме в Централната избирателна комисия, че ще трябва да бъде направена много по-мащабна и широка разяснителна кампания, ако трябва да бъде показано на избирателите как те гласуват с една машина в два вида избори. По отношение на разработването, прилагането и контрол на две едновременни хронограми и обучението на секционните избирателни комисии. Както и това, което казахте, разяснителна кампания, обучение, ще имаме ли някакъв проблем при ситуацията 2 в 1? Сега ние, както каза колегата Нейков, имахме готовност да приемем хронограмата за президентските избори, изборните книжа, в момента, в който беше определена датата от Народното събрание. Но обсъждайки хипотезите за възможни насрочени избори 2 в 1, решихме да изчакаме, въпреки че вече нямаме време за това и е съвсем възможно да ги приемем сега, пък ако се наложи и насрочите парламентарните избори заедно с президентските, да коригираме тези решения. Но обсъждахме варианта, че тъй като това са два национални избора, изискванията към избирателите са едни и същи и избирателите, които имат право да гласуват в изборите за президент и вице-президент, имат същото право и в изборите за Народно събрание. Обсъждахме варианта да имам една хронограма и изборните книжа, които са абсолютно идентични като изисквания за двата вида избори, да бъдат едни и същи, с оглед улесняване и на общинските и областните администрации за отпечатване на тези книжа и на избирателите за попълването им, като тези книжа, които не могат да бъдат едни и същи, ще бъдат приети за съответния вид избор. Обучението на комисиите ще бъде извършено така, както на всички останали комисии. Имаме опит в организация, действително в последните години на национален избор и референдум, но в крайна сметка и национален референдум, но в крайна сметка смятам, че комисиите биха се справили и с това обстоятелство да организират гласуването в едни евентуални избори 2 в 1. Ами, от изложеното от вас до момента означава, че можем да считаме, че избори 2 в 1 са възможни при един нормален ритъм, при условие, че срещнете необходимата финансова и логистична подкрепа от правителството. На време, надявам се, и на временно обучение, защото за хората ще бъде по-сложно. И тук кампанията за обучение трябва да стартира много по-рано, според мен. Говоря за разяснение, разяснителната кампания сред избирателите. Да, така е, напълно сте прав, господин президент. Разяснителната кампания трябва да започне сега и веднага. Тъй като от предходните парламентарни избори, когато за първи път имаше машини в почти всички избирателни секции и машините, които бяха предоставени на територията на цялата страна с обучителна цел, избирателите искаха предварително да се докоснат до машината, за да са спокойни хората, че не е нещо сложно, опасно, за да могат спокойно в изборния ден да упражнят правото си на глас, така че това трябва да бъде така засилено в тази посока нашето разясняване.
Още повече, ако са изборите 2-1 и визуализацията ще е различна, тъй като вече избирателите имат опит с машините за гласуване, но сега ще бъде различно, ако изборите са на една и съща дата. А по отношение на финансовата и логистична подкрепа, аз искам да кажа, че за изборите на 11 юли машинното гласуване срещна също доста препятствия, но ние имахме пълната подкрепа на правителството и така, че мисля, че и този път можем да разчитаме на такава, тъй като има въпроси, които, както казах и в началото, самостоятелно ЦИК нито има експертизата, нито капацитета да се справи. И сме разчитали много на съдействието на Министерския съвет и по въпросите, за които разчитахме, получихме пълно съдействие. Така че в тази посока се надяваме на същото разбиране този път. Да, изборите може би ще се повторя. Технологично, организационно е възможно да се проведат избори 2-1. По отношение на различната визуализация на екрана, на който ще гласуват избирателите, може би е важно да се каже, че софтуера, с който се гласува, преминава през една процедура, която се извършва от Държавна агенция електронно управление, Български институт по метрология и Института по стандартизация. Те удостоверяват съответствието на софтуера с изискванията на изборния кодекс, на които трябва да отговаря електронната система за гласуване. Тази функционалност, дали може два вида избори с една машина да бъдат произведени, с две различни електронни бюлетини, не е тествана. Това предстои да се направи, но то е в рамките на ангажиментите на трите институции. Провели сме предварителни разговори с представители на Държавна агенция електронно управление, така че и те са в готовност, колкото се може по-рано да им възложим тази дейност и тя да бъде свършена. Една или две карти, една или две отделни контролни разписки или обща контролна разписка, вие на това ще му намерите съответното нормативно и технологично решение. Както и още веднъж призовавам за публичност на методиката за тестване. Това е един въпрос, който се повдига отворено за всички политически партии, НПО-та, граждани, които искат да видят наистина как се зарежда софтуер, как се тества машина и така нататък. Мисля, че тук трябва да има още по-голяма отвореност и моите наблюдения. Накрая наистина се организира една много добра кампания за отнагледяване, за обучение на избирателите, но в социалните мрежи. Мисля, че трябва да се засили тези филмчета, които направиха, присъствието в националните телевизии, понеже не всички българи ползват социалните мрежи. Е много важно и това е моята така гореща препоръка този път на време, така да започне тази кампания, да обхване и телевизиите. Няма съмнение, че за Централната избирателна комисия, като орган, който ръководи и управлява изборите, това ще е едно сериозно изпитание и много така трудно предизвикателство. Но мисля, че най-голямото предизвикателство и сложно ще бъде за нас, избирателите. И в тази посока, мисля, че и от наша страна и решението, което предстои да бъде взето, е много важно да има яснота и да има гаранция, всеки от нас го иска, за това, че всеки избирател ще отиде към урната информиран, да знае какво ще направи. Дали пред него ще има една машина,
или две машини. Тук не разбрах какъв ще бъде критерия, може би големината или данни от бивше гласуване. Не разбрах какъв ще бъде критерия за да бъдат поставени две машини или ще остане една машина. Но всеки избирател да е наясно, като пристъпи, че партията, за която иска да гласува на парламентарни, е някъде на пета-шеста страница, че трябва да листва. И след това, ако са две машини, че трябва да отиде на другата. Ако е една, тогава трябва да смени целия екран. Много е трудно. И така остава само да се надяваме и да вярваме, че тази трудна задача ще бъде изпълнена и че всички ние като избиратели ще можем да подходим към урните информирано съзнание и тогава ще бъдем спокойни, защото стоят отворени въпросите. Казвате, да, датата не е определена, но нейното определяне зависи от отговорите на тези въпроси. Критериите, по които ще бъде една машина или две машини, две карти или една карта, как секционните комисии ще се справят, ако са две карти, то се получава един комплект от карти, обучението на секционните комисии, колко време ще се гласува, казвате, ние ще го тестваме, ама едно изходно положение е важно, за да може да се вземе точното решение за датата. Ето това са така въпросителни, тъй като за първи път се правят такива избори у нас. Избор за парламент, избор за държавен глава. Тези институции си имат своята специфика и двете институции са конституционни органи, черпят правомощията си пряко от Конституцията. Функциите са им различни. Не случайно създателите на Конституцията са предвидили за президент 5 години мандат, за Народно събрание 4 и още и още. И с всичко това избирателите ние ще трябва да се справим, ако отиваме на избори в един и същи ден. Така че, мисля, ще бъдем като избиратели благодарни, ако получиме колкото може по-рано отговори на тези въпроси и някак просвета за това, че ще се справиме с ситуацията, с една машина или с две машини, с два екрана. Трудност, която стои пред нас. Благодаря. Да, по отношение на професор Друмева, въпроса, който зададохте, какъв би бил критерия за определяне на допълнителния брой машини. Аз мисля, че в началото споменах, че въз основа на гласуването на 11 юли над 300 секции с гласували над 300 избиратели са 2350. Казвам над 300, защото обсъждахме да намалим числото на гласувалите избиратели, за да видим в по-голям брой избирателни секции дали може да се разположи втора машина. На парламентарните избори на 11 юли направихме такава равносметка в секциите, в които на парламентарните избори на 4 април бяха гласували повече от 420 избиратели и така беше взето решението в 1115 секции в страната да бъде осигурена втора машина. С този допълнителен брой машини гласуването беше проведено сравнително спокойно, като имаше избирателни секции, в които втората машина дори не беше ползвана. В по-малки населени места. Сега ще вземем предвид избирателната активност,
Може би е добре да помислим не само тази, която беше на 11 юли, но и на 4 април. Защото си даваме сметка, че лятото е време на отпуски. Много хора бяха поставили въпрос пред ЦИК, че ще бъдат на почивка, че няма да могат да са на постоянния или настоящия си адрес и няма да могат да гласуват. Сега през есента не е такъв сезон, но въпреки всичко, ние трябва да вземем избирателната активност, като намерението към този момент е да не падаме, да вземем като база поне секциите, където са гласували не по-малко от 300. Говорим за страната. За извън страната към този момент не можем да определим единен критерий, тъй като секциите, в които ще има машинно гласуване, е зависимо от броя на заявленията, които ще бъдат подадени за гласуване извън страната. За съжаление, срока е много близко до изборния ден, така че там, къде ще бъде разположена втора машина, малко това решение се взема в последния момент, но това е законов срок, от който ние не можем да излезем. По отношение на разяснителната кампания, уверявам ви, че ще направим всичко възможно доста по-рано да започне разяснението към избирателите, защото действително в този процес избирателите, каквито сме и ние всички, са най-важни. Ще разработим и приложение на нашата интернет страница, което да може да се използва като пробно гласуване. Бяхме направили такова в изборите за 11 юли. Имаше избиратели, които технологично бяха затруднени. То повтаряше действията, които се извършват пред машината за гласуване, но самия програмен продукт малко по-бавно работеше. Сега не знам от какво зависи това. Това лицата, които са го разработвали, могат да кажат. Ще го подобрим, така че да бъде лесно за ползване, както и всички други възможни разяснителни материали. Ще се постараем да подготвим максимално рано, както за българите в страната, така и тези, които ще гласуват зад граница, защото, признавам, в изборите на 11 юли не ни стигна времето. Не, че сега разполагаме с колко се знае повече, но все пак опита, който имахме на последните избори, знаем къде трябва да обърнем повече внимание. Аз може би пропуснах, трябваше да започна с поздравления от моя страна, от вице-президента и от целия мой екип за това, че въпреки огромния логистичен проблем, пред който бяхте изправени за последните парламентарни избори, вие почти до края бяхте ангажирани предимно с уреждане на логистичните въпроси по машините. Въпреки това вие се справихте и разгърнахте една пълноценна хронограма. Надявам се този опит, който натрупахте при сегашните избори, да ви дава вече предимство като организация. Аз затова ще призова да се отчита факторът време. Много е важен. Защото този път вие виждате колко по-сложно ще бъде. Хората няма да разчитат на номерата само. Ще трябва да се четат имена на партии, имена на кандидат-президентски двойки, защото за партиите, които издигат кандидат, доколкото знам, номерата ще съвпадат. За тези, които са с инициативни комитети, ще бъдат други, на който коалицията за парламент се различава от коалицията за президент също други. Това означава, че хората ще искат да четат внимателно имена. И това време трябва да им бъде осигурено. Много е важно. Да ни говоря за последователността на екраните. Там също е важно. Ако някой иска да гласува само на едните избори, иска да пропусне другите. Също е важно как да се придвижи по-бързо напред или назад, или да се откаже и така нататък. Така че аз се надявам силно вие да успеете софтуерно да оптимизирате тези процеси. Освен това, още едно предизвикателство, то не се говори, но ще стане факт само след няколко дни, може би седмици. Това е конфликта на медийните кампании. Значи, те тук ще се сблъскат две отделни кампании за ефирно време и най-вероятно ще разполагат вече с два пъти по-малко време. Което, знаете, винаги е пораждало така претенции, конфликти и към вас също ще бъдат изпращани доста претенции, предполагам. Така че и с това ще бъдете също ангажирани. Затова моят призив е при тази готовност, която изразявате, да се обмисли много внимателно всяка една хипотеза, за да има надежност, защото
толкова много други фактори има, които се експлоатират в момента, за да се компрометират изборите по един или друг начин. Извън вас говоря. И аз се надявам Централната избирателна комисия и изборната администрация да бъдат така подготвени, че да дадат необходимата стабилност и гаранция на този процес. Ами, да. Аз само с две думи да поясня, понеже споменахте, че избирателят дали ще има възможност да гласува само в единия вид избор или и за двата, ако изборите са на една и съща дата. Тъй като се появиха коментари в медиите, мисля, че някои от тях бяха направени от доставчика на машините, че ако изборите са две в едно, избирателят не може да пропусне вид избор. Независимо, че не сме възложили софтуерното изпълнение и логистичното и техническо осигуряване, категоричното мнение, моето, я мисля и на колегите, че избирателят трябва да има възможност за избор, тъй като електронната бюлетина е идентична с хартиената, машинното гласуване е същото като хартиеното, като технология, така че не може избирателите, които гласуват машинно, да са задължени да гласуват за двата вида избори или... Това са спекулации, държа да отбележа, така че от наша страна ще направим всичко възможно и в разяснителната си кампания на избирателите това да им стане ясно, че машинното гласуване им дава същата възможност за избор, така както ако биха гласували с хартиени бюлетини. Благодаря. Пожелавам ви успех. Благодаря и на медиите. Благодаря.